Въпрос за това, че сте заградили тук тротуарното пространство и всички хора от тези блокове тук, които са тази редица, на практика трябва да са принудени да минават през кълта. Значи там кълта кой е направил? Ами това никой не го интересува. Ние имаме тротуар и ние искаме да минаваме по тротуара. Така, този тротуар на кой е прилежащ? Нали това е и е прилежащ този тротуар към тая? Тротуар е прилежащ както към тая, така и към квартала. Значи не е казано към квартала. Това тротуар е направи за това. Така, аз имам решение на домоуправителите от трите блока, ако искате ще ви срещна с тях. Няма да споря. Така, тук да го заградя това нещо. За да ви кажа, че в понеделник, ако тук няма поне 1 метър лента, която да се минава спокойно, ще входирам жалба в община Благоевград и съответно по съответната процедура. Вие какви уговорки имате с тези, това мен не ме интересува. Вие нямате уговорка с мене, нямате уговорка с другите хора. Ето сега идва една жена с деца, тук нямате уговорка с нея. Не искам да ми показвате никакви документи. Такива документи документи, това е направено оттам да се минава като обходен път временно. Ама няма временно. Ако е временно, поне сложете асфалтова настилка. Ето. Това не е наше задължение асфалтова настилка. Ами на кое е задължение тогава? Ами той, който е разкопал оттатък, на който е обекта. Защото там имаше тротуар, имаше пътека, което минаваха. Тоест вие самоволно си затваряте тук и казвате майната им на другите. Значи самоволно няма затваряне. Вие от кой блок сте? От 18-ти блок. Така, от 18-ти блок имате и отгоре обходен път. И отгоре, да. Вие откъде минавате сега, за да дойдете до тук? Оттатък минавам. Що не минавате през Симитли отгоре? Минавам и от оная страна. Що не минавате през Симитли отгоре? Не, минавам и от оная страна, господин. Ма не, питам ви. Не, аз също ви отговарям. Значи аз не съм го решил това нещо. Ето го домоуправител, сега ще ги извикам и тримата да дойдат да се разговарят с вас. Не ме вълнува, вие сте мене също не ме вълнува. Аз съм технически ръководител, но след като имате обходен маршрут, не е казано, че трябва да минете. Входирам жалба. Понеделник, ако това няма 1 метър лента, входирам жалба в общината. Направете си. Как се казвате вие като име? Няма да ви казвам като име. Нали сте служител все пак в тази фирма? Като съм служител, това не значи, че е такова. Това е. Какво сега? Вие сте дошли да се заяждате с мен. Аз не се заяждам, просто си искам правата, както на вас не ви е приятно. Това е прилежаща. Както на вас не ви е приятно да минавате. Ако искате, сега ще застана, ще направя една подписка тук 100 човека, дето минат. Да правете. Добре. И как се казвате все пак? Как се казва господина? Не знаете? Знам, но не мога да давам имена при положение, че той отказа да даде името. Няма как аз да го дам. Извинявам се. Мъжка постъпка. Всичко добро. Ето го обходния път, който заяви господина, че има обходен път. Ето го по обходния път, къде минава по крайчицата, където няма кал. Ето го обходния път. Ето това е обходния път. Бандити.